Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове. Денис, как си? Атлас пак спи? Ние сега отиваме за тях да пазаруваме от ЕББ и Ердоган магазин и сирене кашкала ще вземе и кори за баница ще вземе. Ето сега излизаме. Денис, какво ще искаме? Какво ще искаме? Палец ще искаме и да ще абонират канала, нали така? 1000 абонати да ставаме вече. Нали, Денис? Денис Алексиев. Сега Атласчето спи, ние тръгваме да пазаруваме. Хайде, бабата Снежа Красимирова Алексиева пусна песни да слушат. Не приказки приказва. Приказки. Какво научи, бивче? Хайде, палеца нагоре да се абонираме канала и ние тръгваме към местата. Ой, ще ти виждам. Така, отново сме заедно. Денислав Алексиев, Мери Алексиева. Днес коя дата сме? Я да покажа на iPhone 15 Pro Max. Приятели, ето 17 декември. Вие ще гледате, сега часът 2 и нещо, ще гледате към 5:30 с българското време. Приятели, сега Ердоган магазин. Локацията долу ще оставя. Приятели, Twins Алексиев палеца и да се абонирате. Денис, що иска 1000 лайка абонати да ставаме, приятели. Сега от Ердоган магазин ви вземем определени неща, после на ресторант ще отиваме. Това като седмичен мулок ще е. Да. Да, за децата. Защото ти каквото ядеш и те ядат това, нали? Памперс ще ви вземем и прах за къщи ще ви вземем. Мири Алексиева, идваш ли? Да. Добре. Хайде сега да влизаме в магазина Ердоган магазин. Приятели. Количка не сме ви вземали. Количка не сме ви вземали. Сега ви вземем количката. Приятели, за къщи ви вземем ало. Ало матик. Децата с друго, нали? Да, 285 лири, 7 кг ало. Сега, от тук друго, какво ще ви вземем? Мири Алексиева. Туалетна хартия, колкото искаш къщи имаме. Аз съм ви вземал много. Давай, сапун ще вземам сега. Мери, какво? красива моята жена, искам да ви взема от това. Фейре. Къщи имаме. Имаме ли? Ама с... прил 4 кг. Взема ли? Да, нали ти 130 лири. Следния път ви взема. Имаме ли? Ти ме снима, искам аз да си избирам. Добре, какво трябва сега друго? Такъв един шампуан. Добре, Head and Shoulders, кач пара? 88 лири. Вземахме. Друго? Ще бутна количката. Внимателно бутни. Катастрофа да не стане. Палеца нагоре, приятели. Twins Алексиеви. Да си вземем течен сапун между. Течен сапун нататък на дясната страна. Мисля, че там бяха. Тук Елидор, Юмош, такива неща има. Ще можеш да минеш от там. Така, ще взема от тези. Болните са 55. Ароматизатор, колко пари? Брев, колко пари? 55 лири. 55 лири. Да, 55 лири. Вземахме от алото. Ще взема един такъв текст. Това е като циф. 15 лири. Ще взема от по-ефтиния. Добре, това за котлона ли? Добре, 15 лири текст вземахме. Течен сапун си за къде мислиш? На Актибекс взимам за вкъщи. Качи пара? Чакай, тук има по-голяма упаковка. 65 лири. 65 лири. Сега ще вземем. Това, 65 лири. Ето взимам розовия. Добре, ние имаме къщи друга туба. Ще напълним. Колко пара? 65 пара. Добре, дав сапун ще вземаме ли? Мира Алексиева. Да, вземи ми там двечки. Две, добре. Едно с красавица, едно с розовото. 26 лири. Взема. Това е за хладилник, Торбиш. Много употребяваме от това. 25 лири вземаме. 4 вземаш, 3 плащаш. Така. 26 лири сапуните. Така. Добре. Продължаваме. Мокри кърпички. От кое ви вземаме? Това са на от това. 52 лири тричките. Добре. От тези изотоник, мизотоник за децата, от тези искаш ли? Не, вкъщи си имаме. Ние добре. Не ползваме. Добре. Хайде сега да продължаваме друго за къщите, какво ще ви вземем, приятели. И чим вашето сирене 118 лири, да знаете. Здравейте, удари един палец и се abonirай канала. Bu videomuz Twins Alexievi ikizlerin kanalına eklenecek. Tamam? Bugün hemen yayında. İyidir abi. Devam. Sinema yapmaya devam ediyoruz. Ето patrona на Ердоган. Ясин Ердоган. Машалlah. Canı sağ ol abim. Görüşürüz. Така, продължаваме. Макарон ли ще ви вземем? Добре, макарон. Нашия памперс тук няма, от друга точка ще ви вземем макарон. Кускус. Най-накрая кускус намерихме. Кускус, приятели, 15 лири. Добре. На Филис 14,50. Ти вече ви взе Анкара, столицата, така че сложи и макароните. Така, друго, какво ще ни трябва, приятели? Аптамил.
Ние какво ползваме? Няма от нашото. Малко по-друг Аптамил ползваме, приятели. Ще покажем на камерата. 520 лири, тези 800 грама. От памперсите, пак също нашата марка тук няма. От друго място ще ви вземаме, приятели. Тук има с промоция с мокри кърпички 520 лири. От тук За тебе взимам. вземай. Благодаря ти от сърце. Благодаря ти от сърце. Така, приятели, няма за пропускане. Чайкор 87,50. Приятели, какво ще ви вземем от другата страна? Да се върнем от другата страна. Айде, аз ще будна количката, малко тежко стана. Мири Алексиева. Много се радвам, че така малко се поживна. Така. да. Дай на ти тук на баткото. Аз ще ти изядам. Моята красива жена, красива дама. Мири Алексиева. Много си сладка. От тези сладкиши да ви вземем ли? Аз скоро, нали, към Минерална баня ще отивам на там общината. Да ви вземем ли? Ако искаш, разбира се, да ще пакетирам да се по. Да. Искаш ли? Колко ти? Две такова ви вземай и две такова да ви вземаме. Да нося на общината Минерална баня. Байрам Агата, ако не гледа. Приятели, тук продължаваме. Маслините, приятели, 175 лири на килограм и тези, които ми харесват, 195 лири. Така, от тук какво ще ви вземаме? Искам да взема някои сладкиши толкова. Айде. И друга точка ще продължаваме. Ти избирай сладкишите. Избирай. Аз да покажа тук. Баклагил. Фамилията. Приятели. Боб. Тези едрите хорос 80 лири. Приятели. Ориз 25 лири на килограм. Както виждаме, тук има вариант за боб 75 лири на килограм. Зелена леща 65 лири. Така. Какво ще ви вземаш от там, Мири Алексиева? Моите приятели 100 лири. Тубата. Килограм и половина. От тези. Добре. И продължаваме към каста ли? Да, към каста. Умокотител трябва ли не? Умокотител. Не, имаме от розовия на юмо. От розовия съм ви вземал доста пъти. И трябва да ви вземем кори, нали така? Да, ще успеем. Добре. Айде. И корите ще ви вземем. Там това. Пирия, приятели, 235 лири. Значи блокчето продължава, приятели. Палеца нагоре, да се абонираме на канала. И тук ядките има, приятели. Ядките, лешниците. И много хубаво вкусно изглеждат. Да взема ли? 350 грама, 122 лири. Хайде, към касата плащаме, продължаваме. Къде точно? 1200 лири, приятели, оп, с карта. И подаръка, приятели, не за пропускане. С карта ще плащаме. Оп, хайде, продължаваме за корите. Оп, точно е, Ердоган магазин, излизаме. Така, Баира, знаете ли, приятели, от петъчния пазар. Баирите, тук дойдохме за ювка. Кори за баница. Снежа Красимирова Алексиева ще направи баница. Какво намери? И тях ли? Хайде, ви вземай домашно ерище, също ви вземай. Кори за баница и ерище. Я да видим. Кори за баница. 95 лири. Колко? 85. 4 броя? 4 кори ви вземахме. Това 4 кори колко грама горе-долу? Добре. Хайде, ви вземай рестото. Тръгваме. Колеги, се набави ли ще? Така, от тук към къде отиваме? Мири Алексиева, гладна! Първо хапваме, после отиваме. Това е бебеки. Да. Там ще пазаруваме няколко неща, ще видим. Палеца нагоре да се абонираме канала на Туис Алексиеви! Мири Алексиева влога не продължава групата пазаруване в Одрин, знаете, Мири Алексиева. Инстаграма ти как е? Мири Алексиева. Ще те следвам, да знаеш. Добре, ти ме следваш. Добре. Сега влизаме, паркинга е Раста. Одрин толкова скъпо, мола пълно с български коли и ние паркирахме колата -3. Ама Одрин много скъп. Много скъпо, ама пълно с български регистрации. Айде към горе, ресторант. Мири Алексиева, да ти е сладко. Седнахме в Раста. Да. Ето на Мири Алексиева порцията и картофите и така, да ти е сладко, миличка. Соя. Да, харесва те? Да. Ето, на Денислав Алексиев порцията е една супичка. Еми, да сме живи, здрави, така е. След малко трябва да харчиме пари за децата. Ето за Денислав Алексиев и за Мири Алексиева. Да ти е сладко, миличка. Вкусно ли е? Да. Сега ще видиш като почна и аз да ям твоето. 300 лири платихме. Кока-кола и това яденето и супата и хлебчета.
и пържени картофи. 300 лири, 6 стотинки, 18 лева. Много е скъпо, приятели. Много скъпо. Порцията беше доста голяма. Ресторанта пълно с българи, ама много скъпо, Одрин. Имаше и гърци, да. Гърци, българи, румънци. Мола пълно, приятели. Паркинга няма места. Нямаше, да. Да, много скъпо, Одрин. Какво правите, не знам. Е така, слизаме към долу с... На къде? Ебебек. Хайде, слизаме към Ебебек. Хайде. Ебебек, приятели, влизаме. Ебебек, любимия магазин на Мери Алексиева. Какво ще вземем сега от тук? Хайде, кредитна карта, отиди. Айде, чао. Колко брои взехме? Взимаш 6 плащаш. 6 вземаш, 5 плащаш. На брой 50 лири. 6 има. Значи, това 5 по 6, 3 лева на брой. Приятели от Ебебек. Сега друго какво ни трябва? Мери Алексиева. Хайде, много неща. на къде сме? Мале, много неща. Ставаме малко по-горещо. Хайде да видим. Тулум търсиме, нали? Виж, към сивото. Тези колко са по 400 лири. Да, по 400 лири. Ако има две еднакви, вземай. Розовото няма да отива на нашите. Ана, Енгин ватката ще дърпа отзад на Денис. Само, че са големи. Хайде, избираме, пак ще кажем, кое сме вземали. Значи по 400 лири, добре бе. Това е 700 лири. Оно, това е много хубаво. Ама няма ли да е топло на детето с това? Това е голямо. Показвам го. Аха, добре. Много дрехи, много нещо. Бебек, приятели. Това какво е? 800 лири. Ако има еднакви размери, вземай. Една година. Я какво видя? Как се радваш? Вземай, колко струва? Я виж, покажи. Цената? 400 лири. Много комплекта. хубаво, ти не го ли хареса? Еми, вземай. Само да намеря. Според мен вземай. Добре, хайде. Размера, виж, вземай. 3 месеца. Точно за нашите. 6 е това. Айде. Едното. Колко броя ще ви вземаш? Е по-голям. 3, ето. 3 броя ли ще ви вземаш? Не, търся да са едни. Айде, сложи кошницата. Твърдай. О, Мери Алексиева. Хвърлиш се на като гърците, където се хвърлят на баклавата. Само вече са останали. Взимам. Значи 320 лири. Аптамин, приятели, това, който ние ползваме. Ето това е. Простния, приятели. Номер 2 ли вземаме? Едно. Номер 1 ви вземаме. Ако ще взема и номер 2, ама още рано. Рано. Е това, приятели. И това го има. 480 лири. Така, значи ние аптамин ползваме и семея пробвахме. Нещо не му харесва на Денис. От тук трябва ли да вземем нещо? Да. Памперси. Я да видя, 70 лири тези. Памперси. Памперсите, ето, на дъното аз видя фирма Премиум Кер, който тези рафчета, мавчета. Всичко, приятели, всичко. Другата страна. Всичко Ебебек има за вашите деца. Как пара? 500 лири. 500. Това за какво ще ползваме? Кач пара? От тези. Мислим 170 лири едното. 170 лири. Двечки ви вземаш, нали? Двечки взимам, да. Хайде. Готови сме Към касата. Хайде. Сирена и маслини. И тези трябва да ви вземе най-хубавите, защото и децата ядат от това. От кой искаш маслини? От тези. Добре. Искам ти да избереш. 320, добре. Той човек в момента има такова. 320 лири на килограма. Тези са най-скъпите, най-хубавите маслини се водят, приятели. А сега искам на каптан баши, ако има сирене. Твърдо сирене ще ви взема. Да, и сега ще му питаме. Мери Алексиева хвърли кошницата Хасан Агата. Куру Хасан. Опа! Това сиренето, приятели, което най-много обичам аз. На ядъмче, твърдото сирене, 155 лири. Ето, колко грама е това? 750 грама и мастините. Омото открихме на промоция. Мери Алексиева. Оп, какво гледаш? Парадон такс. Каква марка ще вземаш? Парадон такс. Много си хубава днеска. Парадон такс. Каче пара 167 лири. Да. Парадон такс. Айде, готова си. Тръгваме ли? Да. Айде. Сега естествено и се допи сок от нар. Колко струва? 100 лири.
Машалла. 6 лева. 100 лири, приятели. Това е по-хубаво от центъра. С центъра 200-250 лири. Тук е мола 100 лири. Една чаша ли ви вземаш? Благодаря, аз няма да пия. Благодаря ти от сърце. Благодаря ти от сърце. Благодаря ти. Не, ти пи по-добре, Атлас и Денисчето да получават това, витамините. Ана, хайде, сега къде отиваме? Месарницата. Да. Пак ви вземахме омо. Пред малко ви вземахме ало. Добре, що ме промоция, както аз тръгвам да ви вземам туалетна хартия и ти по праховете. Да, и туалетна хартия. Хартия за човешките нужди по отношение. Така, хайде, чакаме. Дали ще ти хареса? Така, Мира Алексиева. Как е нарът сок? Сок от нар. Аз пуснах си сламката, затова трябва да пия сега. Ето тук на движение. Трябва да се включиме, приятели. И раста мола бяхме, приятели, за Twins Алексиеви. Вземахме бая джунджуруйки. Хайде, батко, ти си Истанбулдия, трябва да караш по-така, бе, хитренско, бе. Ко правиш, бе? Чакай малко половин час. Ако беше с българска регистрация, с удоволствие ще дам път, ама гърците. Приятели, сега продължаваме от това кръговото към горе. И къде отиваме, Мери Алексиева? Вкъщи. Едимет. Кайма трябва да вземе. Да. Мама чака кайма. Да. И кушбаши ет искам аз. Суджук искам аз. Той Денислав много иска. Суджук. Пазаруване в Одрин, приятели. Ние момента снимаме. Продължаваме 4:10. Вие вечерта към 7:30 с българско време ще гледате, приятели. Палеца на къде? Нагоре. Хайде, продължаваме. Едимет имаше до Марги също магазин, но затвориха. Това е месарски магазин. Само на едно място, приятели. Старото място на Синия пазар, приятели. Ти забрави, че аз не излизам от векове. От тогава не дойде, в смисъл не можа да дойдеш. Тук, приятели. Знаете, всъщност това място Едимет, ето, точно пред такова, даже за... Да, колко съм му хвърли. Айде, бе, вече. Да, то, мина, браво, благодаря ти. Добро кученце. Добро кученце. Хайде, ето, Едимет, паркираме, ви вземаме и към къде отиваме после? Пири, Атлас и Денисчета. Палеца и да се абонират. 1000 абонати да стават на Денис и Атлас. Хубаво ли сокотнар? Добре, че не е такова на колата. Пак е суджук. Ето, моят суджук това е. Хайде, вземай каймата, суджука, месото после ще ви вземам. Хайде, Мери Алексиева. От тук друго, какво да вземаме? Я да видя. От тези мастините. Мастини вземам при малко, но от тези. Хайде да ви взема. Мери Алексиева каза да ви вземе и от тези. Тези. Така. И суджука, каймата. Машалла. Едимет, приятели. Едимет. Най-хубавото място. Я да видя. Това. Кач пара? 412 лири. Качеството. Машалла. Хайде сега плащаме и излизаме, Мери Алексиева. Друго нещо искаш ли? Не. Какво? Денис, се върнахме ние. Много хубави неща ви вземахме. Атлас, ко става? Мале. Атлас, здрасти, палеца нагоре, как дига палеца? Приятели, това беше разсодката от нас. Сега какво правиме? Палеца и да се абонираме. Ти пампеш или искаш? Пампеш купихме. Айде, приятели. Палеца нагоре да се абонираме канала, да стават 1000 абонати. Много ще голям, ще доти. Пазарувахме бая неща. Ти не искам, знаеш какво ви вземаме за тебе? Суджук! Ти момента пърдиш ли? Приятели, чувате ли? Не знам дали се чуе на камерата. Чао в толкова от нас.